Сутринта по BTV приключи драмата с избягалия леопард от зоопарка в Стара Загора. Към обед се появи информация, че всъщност животните са две. Въпрос към Теодора Христова, която наблюдава всичко отблизо. Те ли колко леопарда последно бяха избягали и къде са сега? Здравей, Светло. За жалост на този отговор има много... И на този въпрос всъщност има много отговори, разнородни, но официалната информация от управата на зоопарка е, че избягалият леопард е само един. Въпреки това, от различни източници се появява информация, че са били два на брой. Ние се доверяваме на официалният източник, който е от зоопарка. А иначе, минути след като е съобщено за този случай, всички посетители на зоопарка, които са били стотици към този момент, родители със своите деца, са изведени, евакуирани от територията на зоопарка. Важно е да се уточни вече и че самият леопард, който се казва Данте и е на година и половина, той е опоен и е прибран обратно в клетка. Си, така че опасност вече няма. Срещнахме се и с специалист, който отговаря за отношението на животните, тяхното поведение. Зададохме му въпроси какво би било поведението на животното, когато излезе от клетката си. Би ли се агресирало? Има ли опасност? Какво трябва да се прави, ако се срещнем с някое диво животно, докато се разхождаме така в зоопарка при подобен инцидент? И какви са най-вероятни причините да се стигне до подобна случка? Предлагам ви да видите и чуете сега. Изключително важно е да се локализира мястото на животното и всъщност то не бива да напуска зоопарка, защото тогава самото залавяне става много тежко. Леопарда лова почти всичко. Той се катери прекрасно, плува, макар че там, където са хабитатите му, няма много вода. Те са безпощадни хищници, луват дори и нахранени. Не трябва да се бяга, не трябва да се издига излишен шум. Най-добре е да се стои с лице към животното, да не се правят резки движения, провокиращи някаква реакция, защото самото животно се страхува. Човешкият живот е винаги приоритет. Не трябва да се чуват призиви на то животното. Когато търсим причината, основната и винаги почти единствена е човешка грешка. Незатворена врата, неревизирано съоръжение са предпоставка за бягство на животното, така че персонала трябва да е достатъчно мотивиран, добре заплатен, защото ако те не са на нужното ниво, с необходимите познания и ако подхождат неглижиращо към отглеждането на такъв вид хищници, винаги се стига в крайна сметка от тези ситуации. Вече 6 часа зоопаркът остава затворен, така ще остане и до краят на деня. Въпреки това десетки жители от различни градове, даже и от Турция, току-що срещнахме, имат желанието да влязат, биват отклонени. Очаква се зоопаркът да отвори отново утре. Добре, благодаря ти, Теди и Теодора Христова, дами и господа. Прибрали са леопарда Данте в клетката му. И то е добре. Не е ясно обаче колко леопарда са избягали по-рано днес. Със сигурност и да са избягали два, има два в клетката, така че всичко е наред.